Добър вечер, следва Спорт по BTV. Аз съм Петър Бакърджиев. България загуби една от иконите на спорта и баскетбола, Атанас Гоумеев. Той беше един от най-добрите центрове в историята на европейския баскетбол. Олимпийската квалификация след минути България-Турция, която ще си играе в Истанбул, ще започне с минута мълчание в памет на Гоумеев. Атанас Гоумеев е единственият български баскетболист, приет в залата на славата на ФИБА. Това не е признание само за мен и за моите. Това е признание за една цяла генерация, нали, моята, предишната и малко след мене, които оставиха много сериозна следа в европейски и световен баскетбол. За Гоумеев днес със сълзи на очите си спомнят съотборници и приятели. Много ми е тежко да говоря. Много хора си заминаха така. Тежко ми е да говоря за човек, който ми беше мой ментор, човек, който ми даде и силата, и самочувствието, и увереността. За мен никой няма да бъде друго, освен Змея. И трябва да ви кажа, че е много тъжно. Веднага съжалявам малко, че се изпускам така емоциите, но много тъжно, много бе тежко. Смъртта на Атанас Гоумеев не е загуба за българския баскетбол, а за целия български спорт. Когато си отидат такива личности, все едно изгарят звезди. Като съдя беше ми много интересно, понеже до преди две години сме били съотборници или сме били заедно и сега изведнъж аз съм от другата страна на барикадата. Аз съм съдя, той е играч. А той имаше една приказка така: Бебо, бебо, аз ако не вкарам, значи е фал. Няма как да е другояче. Българският баскетбол сиротя. На 76 годишна възраст си отиде Атанас Гоумеев. Примерът остава. 0-0 е резултатът на почивката на шампионатния футболен матч между отборите на Левски и Ботев Враца на стадион Георги Аспарухов. Димитър Тасев следи двубоя на клубния стадион на сините. Започна ли вече второто по време, Митко? Добър вечер. Добър вечер, Пепи. Вече се играят няколко минути от втората част. Резултатът продължава да бъде 0-0. До този момент Левски не впечатлява срещу непретенциозният Ботев Враца. Дори гостите имаха няколко много сериозни положения пред вратата на домакините. Иначе Левски направи много силен матч от евротурнирите. Има еуфория в синьо преди реванша срещу Апоел Бершева в четвъртък. Двубоя започна с едноминутно мълчание в памет на Атанас Гоумеев, легендата на българският баскетбол. Според статистиката, Левски има две победи и две загуби от началото на сезона. Днес е петия матч от шампионата, а дербито на този кръг е малко по-късно тази вечер между първия и втори от миналия сезон Лудогорец и ЦСКА. Двубоят е в Разград. За сега това от стадион Георги Аспарухов, 0-0. Благодаря, Димитър Тасев, за двубоя между Левски и Ботев Враца. Хари Кейн беше представен официално като играч на Байер Мюнхен ден след загубата на баварците от Лайпциг във финала за Суперкупата на страната. Хетрик за биковете е наниза Дани Олмо, а англичанинът направи дебют с екипа на баварския Колс. Резултатът от матча вчера е голямо разочарование, естествено. Така е с всяка загуба. Но начинът, по който ме посрещнаха феновете, беше вълнуващ. За мен сега е важно бързо да се адаптирам към стила на игра на отбора. Ще ми трябва малко време, но съм готов да се справя с новите предизвикателства тук. Нападателят на Пари Сен-Жермен, Килиан Мбапе, се завърна към тренировки с първия отбор. Той беше отстранен от състава за няколко седмици, защото не иска да активира опция за удължаване на договора си с още една година. Селекционерът на настоящият европейски шампион по футбол Роберто Манчини, Италия, е подал оставка, която е била приета. Не се разкриват причините за изненадващото решение на опитния специалист. Плуване в емисията 17-годишният Петър Мицин спечели европейска титла на 400 метра свободен стил на откритото първенство по плуване на Стария континент за мъже до 23 години в Дъблин. В началото на юли на континенталния шампионат за юноши той спечели три титли на 400 метра свободен стил в Белград. Петър постави нов световен рекорд за юноши. Много съм доволен от моя резултат, защото не го очаквах. Преди ден не се чувствах много добре, но сега съм много щастлив, защото имах голямата амбиция да спечеля срещу много силен съперник, който искаше победата пред своя публик. Радвам се, че успях на финала.
за успехите на Петър Мицин и за битките си с задкулисието в българското плуване за един взривоопасен разговор. Утре в спортния подкаст на BTV гостува Антон Иванов. Очаквайте подкаста преди обед на адрес btvsport.bg и разбира се в YouTube канала на BTV. Сега следва прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер.